През седмицата Общинският съвет на Дупница свика извънредно съвещание, на което кметът и няколко активисти от града се обявиха против организираната престъпност. Пламен Галев и Ангел Христов бяха посочени като хората, които са сковали града от страх, натрупвайки парите си с рекет, изнудвания и заплахи. Кои са босовете на Дупница, вижте в репортажа на Миролюба Бенатова и оператора Добромир Иванов. В малко планинско градче се намират базите, където се разпределя пая от крадени автомобили и рекет. Една от бандите, тази на офицерите, се смята за най-опасната, защото бивши барети стават рекетьори. На прицел са търговци, частни производители на хляб, мляко и месо, държавни служители. Непокорните са бити, отвличани и заплашвани с убийство. Това пише през 1999 година във вестник «Демокрация». Градът е Дупница, а бандата на офицерите е в своя апогей. Тогава днешните крупни бизнесмени Пламен Галев и Ангел Христов тепърва ще трябва да се справят с 7 обвинителни акта за рекет, изнудване и физическо насилие. В началото на 90-те Галев и Геле напускат поделението за борба с тероризма. По това време началник на отряда е днешният директор на гранична полиция Красимир Петров, който си спомня за дупнишките бизнесмени. Прекалено много се доверих поне на единия. На Пламен Галев за онези години и не само на него. Възприех ги като сърцати момчета. Предложих на тогавашния министър, направи ги офицери. Доверих се, като смятах, че можем да направим екип, но явно, че те си имали други намерения и други цели, които по-късно изкристализираха. Според архивите, до 96-та се случват всички инциденти, дали повод за дела срещу офицерите. Твърди се и, че по това време Пламен Галев е сред охранителите на шефа на Локо София Николай Гигов. Много малко бяха колегите от поделението, които навън да не бяха установили контакти, най-вече с представителите на бизнеса, които търсеха надежна и сигурна персонална охрана, а какъв по-добър имидж и репутация да кажеш, че теб те охранява барета от поделението във Враня. През 96-та Галев и Христов се връщат отново в МВР като оперативни работници, които трябва да се борят с организираната престъпност. Работят в НСБОП, направление наркотици. Какъв беше край на вашата връзка с системата на МВР? Уволниха ни с скандал. Нали беха ни образувани дела за хлебара. Неща, които паднаха изобщо нямаше нищо. Те ги повтарят още тия неща. Другото беше на Валентин Каралиев, кума му Росен Колев, който казва, че е рекетиран от нас. Също ни оправда съда. Другата кражба на Ламарина, 30 годишна Ламарина. И ни оправдаха. Другото беше тогава беше депутат Ангел Малинов от СДС. И той бил отвлечен. И после вече нещата отминаха, оправдаха ни всичко чисто. Днес офицерите се наричат общественици и обединители на бизнеса в града. Въпреки проверките за съпричастност с наркобизнеса и произход на парите, Галев и Христов са спокойни представители на сейшелска офшорна фирма с непублични собственици. Строиме комплекс, туристически комплекс. Туристически комплекс, това е хотелче, това е офис. Оттатък има тенис корт, това е басейн, има барче там. С какви пари? С законни. Въпреки че са обявени за почетни граждани на града, в момента общинската администрация ги нарича мафиоти и лица на организираната престъпност. Те контрират, че са помагали финансово за всички предизборни кампании досега. Решили, че вече е дошло време реално да вземат властта без посредник. И за целта имат сдружение. Вътре са всички, които имат добри позиции в бизнеса. Сдружението да влезе на местните избори. Да, това е идеята на сдружението и не го крием и никога не сме го крили. Значи за това, че правиш някакво сдружение, да върви един град напред и се опитваш да доставяш на хората някакви неща, които не могат да ползват към момента. Ако това значи се владее града, да, опитваме се да го владеем по този начин града. Едва ли не, ние заместваме институциите. Добре, преди време имаше случай с едно дете. Нали, без да звучи като нещо, сега че се хвалиме, сме събирали пари, но парите ги събра цяла Дупница, не дни. И това, че ние обединихме хората и събрахме парите. Или като има някакъв проблем, дойде човек при нас. Вие сте тук малко като каполи тути капи. Значи идват при вас, целуват ръка и вие оправяте проблема. Вижте, ние сме малък град и всеки се познава тук. Вие вярвате ли, че българската съдебна система е една справедлива съдебна система? Защо да не вярваме? Какво е на системата? Значи да разбираме, че вие сте ни късметливи. Да, може така се нарече. Работещи късмети, защото само с късмет нищо не става. Сама знаете, че някои неща трябва да се управляват. Не е само да имаш късмет да получиш нещо, защото това, което ти го дадат даром, много лесно може да се изгуби или да го съсипеш. Утре, ако не се развива това нещо, ще кажат, вие като управите не се справите.
Никаква. Ще ви викнат някъде да отидете без охрана. Няма да отиде. Ние сме мнителни, няма ходим никъде. В десетката Миролюба Бенатова, BTV.